Инфлацията продължава да расте стремглаво нагоре. Професор Красимир Петров прогнозира, че годишната инфлация ще бъде около 30%. Правителството междувременно обяви, че подготвя нови антикризисни мерки заради инфлацията. Какви трябва да бъдат тези мерки, за да се спаси икономиката на страната? Ще коментираме сега с професор Румен Красимир Петров, който включим от Държавния университет в Охайо. Добър ден при нас, добро утро. Добро утро, приятно ми е. Професор Петров, наистина ли прогнозирате такава годишна инфлация, 30%? Да, между 20 и 30% е по-скоро моята прогноза. Около 25%, бих казал 30% е за стоките от първа необходимост, т.е. инфлацията, която интересува хората предимно. Разбира се, ключовата величина, която очакваме сега всички да видим с нетърпение, какво ще стане с цената на тока за потребителите. Но ние вече видяхме какво стана с цената на тока за индустриални употреба, видяхме какво става с газта. Наблюдаваме постоянно, т.е. всеки ден наблюдаваме нефта. Нефта си стои твърдо над 100 долара и вероятно ще продължава да се качва. През лятото нефта винаги има сезонно повишение. Това е в цял свят, винаги така е в историята. Така че нефта е нормално да се качи до 110-120, ако няма други проблеми, други осложнения и така нататък, свързани с война или някакви други проблеми. Всъщност, проблемът, който се задава, който ще доразвихри малко инфлацията, е всъщност, че COVID в Китай и специално в Шанхай е под пълен локдаун, което означава, че ще има съответните supply chains или доставките, кораби и така нататък, ще имат своите проблеми с доставките. Вече гледам, цените на доматите скочиха също така за последния месец, само за един месец 10%, това да се отбележи. Така че натам отиват нещата. Сега, подготвил съм ноември месец. Паричните или широките пари в България са били 122 милиарда и 300. 122 милиарда и 300 милиона. Сега са 127 милиарда. Това го чета, както винаги, от сайта на БНБ. БНБ статистика, макроекономически показатели и гледам на ред 103 пари в широки пари. Това е ред 100. Тоест, съвсем накратко, ние сме напечатали, пуснали в обращение 5 милиарда лева за 3 месеца. Това са 4% и това са пари, които хранят икономиката. Що се отнася до мерките, всеки път, когато правителството казва да подпомагаме, да компенсираме, думата компенсация, всеки един българин трябва да превежда по един единствен начин – инфлация. Компенсацията на правителството означава, правителството похарчва пари, които няма. Това са пари, които идват на кредит, без значение отвътре или отвън. И те са пари без покритие, без данъци, без, т.е. на дефицит. И всяко харчене на дефицит, това е азбучна истина от всеки макроекономически курс, е свързано с инфлация. Т.е. сега правителството, за съжаление, прави всичко възможно, за да подклажда допълнително инфлацията, която вече се разгаря. Какво друго обаче може да направи, ако вие като макроекономист казвате, че не бива? Това ли да разбираме, че не бива да компенсира правителството различни сектори? Точно така. Значи, в момента компенсацията, т.е. решаването на един проблем, усложнява и прави стария проблем два пъти по-сложен и труден. Тоест, единственото нещо, което правителството прави чрез тези компенсации, да ускори вече тежка и болезнена инфлация. Затова решението винаги е затягане на коланите на всички нива. Тоест, държавата и бюджета трябва да затегне харчовете, нарича се фискална дисциплина, и БНБ трябва да наложи ограничения на търговските банки по отношение на кредитирането. Все още кредитирането е, леко да го кажем, безконтролно, т.е. те дават и раздават кредити, т.е. има страшно много ликвидност и банките се чудят какво да правят с тези пари. И резултата е, че имаме по-настоящем агресивна, т.е. проинфлационна
фискална политика и проинфлационна монетарна политика и двете единствено и само подклаждат като цяло инфлацията. Тоест фиска, държавата трябва да затегне и монетарното БНБ, т.е. търговските банки, също трябва да затегнат. 5 милиарда за 3 месеца е ужасно много. Това са според вас механизмите за овладяването на инфлацията и начина по който съответно правителството може да подпомогне и бизнеса, и домакинствата. Точно така, но винаги подчертаваме с цената на краткосрочна инфлация. Тоест, ние винаги можем да отлагаме болката и проблемите, но единствено натрупваме и кумулираме още по-сериозни проблеми някъде в бъдещето. Тоест, нека да го преформулирам по друг начин. Ние стигнахме до тук и я закъсахме до тук, защото преди половин, преди една година, преди година и половина, вземахме макроикономически мерки, както на фискално ниво, така и на кредитно-монетарно ниво. И ние сега си сърбаме по парата от последните две години. Това, което се случва сега, няма нищо общо с Путин. Тези неща ние сме ги говорили с вас, включително и в студиото многократно, че твърде бързо се разрастват парите в обращение. Разбира се, ние постоянно чуваме фразите, че хората имат ужасно много пари в банките и се чудат какво да ги правят, къде да ги инвестират, купуват бизнеса, разбира се, стока, потребление. Така че винаги в макроикономиката решението на проблема е свързано с болки и трудности днеска, но с някаква много по... с облаги в бъдещето или това, което правихме и продължаваме да правим до ден днешен и това, което правителството възнамерява да прави, е да облегчава проблема, но проблема да го усложнява. На финала една злокобна е ваша прогноза за 5 лева на литър бензин. На какво стъпва тази прогноза? Кога смятате? Тази прогноза стъпва като цяло на това, че ние имахме неодавно 125, дори достигна нефта почти 130 долара. Тоест, горе-долу, сега нефтът малко се е коригирал. Тоест, сега прогнозата е за около 4,50 за летния сезон, но нека да отново да подчертая, че не отстъпвам от 5 лева, а просто е корекция при текущите пазарни цени на нефта. Това, което предполагам и очаквам да стане, нефта да се възстанови до 115-125 долара, съвсем нормално и сезонно през това лято и горе-долу да сме някъде между 4,50 и 5 лева. Това важи и за дизела, и за бензина. Вече ще видим какви натрупани нефтени доставки имаме в Нефтохим, така че Нефтохим да обере временно част от загубите и да не може да вдигне цената на бензина съответно, така че да кореспондира до лятото, до лятото да ни кажете каква инфлация очаквате до лятото, доколко да нарасне още? Вие трябва да кажете до лятото от кой период до кой период. Смисъл от март до юни, от януари. Да, горе до от март до юни, как ще се движи? Значи от януари до юни се очаквам типичните, т.е. предполагам да са 10-15% до юни. На годишна база те ще са около 25-30. Добре, благодарим ви много за този разговор, професор Касимир Петров, който включихме на живо. С доста черни краски, ако трябва да сме откровени, наистина. Да, но пък откровен, както обикновено професор Петров. За съжаление, много често му се сбъдват прогнозите. Бил е наистина гост в студиото ни.